Здравейте! В това видео искам да ви покажа точно как вашите конкуренти могат да си позволят да инвестират много повече в това да придобиват клиенти, отколкото вас, и защо ROAS не трябва да е единствената метрика, която ползвате, за да измервате ефективността на рекламите си във Facebook. Казвам се Даниел Георгиев и съм собственик на агенция G-Media. Работим вече 10 години с онлайн магазини в Европа и в САЩ и имаме над 40 милиона проследим приход от метареклами и само от метареклами. Така че това е единственото нещо, което правим, в това сме специализирани. И сега искам да ви покажа всъщност нашият калкулатор, който ще оставя линк долу в описанието, който помага на нашите партньори и на много други, с които го споделяме, да си направят така наречените Unit Economics, за да могат да знаят точно колко могат да харчат, за да придобият клиент чрез метареклами. Ето най-честият пример, който виждаме след може би стотина одита, ако не и повече тази година, на онлайн магазини в България само. Това е най-честият случай. Имаме бранд за козметика, за добавки, каквото решите, със средна стойност на поръчка около 60 евро. Нали, имаме ДДС, тук различните разходи, които са свързани, продуктът, доставка и така нататък. Order Returns е включително невзети пратки, понеже в България имаме все още наложен платеж, и върнати пратки. И Returning Customer Rate, това е колко хора се връщат в рамките на 3 месеца да си поръчат отново, което много често в България е около 10% и съответно такса за агенция 1500 евро. Виждате, че при тези цифри брандът, което го чуваме супер често от собственици на онлайн магазини, трябва да удря минимум 4 ROAS. Минимум. И това е така, защото наистина маржинът е нисък. И много често, когато разчиташ основно на първа поръчка, се конкурираш на цена и си позволяваш да правиш доста по-агресивна реклама, което ти вдига и процентът невзети пратки. И да видим сега как изглеждат цифрите. При 5000 евро на месец spend, където имаме 3,5 ROAS, да кажем, при 10 000, където имаме 3, и при 20 000, където имаме 2,5. Защото нормално, колкото повече дигате спендът, много често ROAS ще пада. Защото стигате до по-студени и по-студени аудитории. И сега, ако направим една бърза разбивка, на 30 дена ясно първия месец ще губите пари. На 90 също ще губите пари. На 180 дена все още губите пари. Чак на една година може да очаквате някаква възвръщаемост и това е при положение, че до някаква степен успеете да оптимизирате ROAS и да го направите 5,6. Така, да погледнем друг пример. Да кажем, че продукт, който не разчита толкова само на печалба при първа поръчка. Единственото нещо, което сменяме, е да кажем продават бъндали или имат и други продукти в магазина. Return rate и невзети пратки ще бъдат 10, но този бранд има лоялни клиенти и рекламира на правилната аудитория, без агресивни тактики, без да му банват рекламите да ги реджектват. Абсолютно същата такса за агенция и да видим дори при по-лош ROAS на същите сценарии 2 и 1,8. И мога да видим, че всъщност да, първия месец ще губи пари. На 3 месеца при третия сценарий ще губи пари. И на втория. Но на 6 месеца магазинът вече е печеливш. Тоест той генерира печалба. И вече на една година генерира доста повече печалба. Това е разликата и причината големите брандове, вашите конкуренти, да могат да си позволят да дават
много повече, за да придобият клиент, защото знаят цифрите си и знаят, че този клиент в рамките на 6 месеца, на една година ще им докара много повече приходи, отколкото просто на първа поръчка. И затова е супер важно и препоръчваме на всеки един собственик на онлайн магазин, с който говорим, да направи тези сметки, защото много често причината да не ви работят рекламите не е защото самите реклами не работят, а защото вие имате някакво число като ROAS, което търсите, което може би въобще не е във ваша полза. И другото, което е, много често това число се изисква от агенциите и когато всъщност икономиката на продукта ви не е там и нямате достатъчно маржин, агенциите са принудени да правят едни рекламни, така да го кажем, гимнастики, за да ви показват някакви резултати, което естествено не води до нищо добро. Единственото, което се случва е след 3 месеца се свързвате с нас, за да ви помогнем. Така че влезте на линка долу, попълнете калкулатора, вижте какви са цифрите за вашия бранд. Ако имате нужда от помощ с попълването на калкулатора за безплатна консултация, може да се запазите също част от линка долу и аз или някой от екипа ще ви помогнем да го попълните, да видите реално какви са цифрите и да имате ясна представа и ясни цели за това как и каква ефективност трябва да ви докарват мета рекламите.